по такъв начин да се стига до целта. Жуазиньо. Добра игра на Жуазиньо. Хубав пробив на бразилеца. Центриране в наказателното поле. Ето и първата добра възможност за тима на Левски. Александров отново. След това намеса на бранител. Сега ще успее ли Талкийски? Да, стига до топката на самата от линия. Центриране. Тодоров успява да избие възможност сега за Петраш. Връща към Йолов. Атаката на Левски продължава. Александров, Христо Йолов разиграха там добре сините. Пада Мирослав Антонов. Съдията Ангел Ангелов показва, че няма нарушение. Отново Талкийски отдясно и пак хубаво центриране. Мирослав Антонов, от главата му беше отдета топката. Жуазиньо връща назад. Христо Йолов и това е 1-0 за Левски. Отново Христо Йолов, който е най-резултатният футболист на сините в това първенство, беше точен. Много продължителна атака. Близо една минута топката се задържава в наказателното поле на гостите. За да бъде подадена добре от Жуазиньо към Христо Йолов и негови удар с десния крак я забива в мрежата. 1-0 за Левски. Минутата е 21. Вижте още веднъж колко хубаво Жуазиньо подаде топката на Христо Йолов. Добре, технично успя бразилеца да обработи и даде на Йолов, който намери незащитения от Тодор Тодоров